Здравейте отново с мен, Костин Рангелов, тренер във фирма Керхер, а това е SE6 Signature Line. Едно прекрасно попълнение в групата на Signature Line. Signature Line означава, че ние имаме подписа на Алфред Керхер, създател на фирмата върху корпуса на машината. И освен всичко това, имаме много богата гама от аксесуари. Повече аксесуари и евентуално препарати, отколкото в стандартната машина. SE означава Spray Extraction, т.е. това е така наречената перяща прахосмокачка или спрей екстрактор. Контейнерът на машината се отваря посредством завъртане на тези две ръчки, регулатори, въртоци, както искате така го наречете. Това е главата на машината. И сега какво виждаме тук? Виждаме още неща, които сега аз ще събера. Колелата, малка дюза, още дюза, дръжката, която е тук, малката дюза, която е за дивани и така нататък. И сега препарата. И не на последно място и вадиме малките колеца, които са отпред на машината. И тази дюза. Тоест, от една страна мога да кажем, че имаме аксесуари за приложение на машината като типична мокро-сухосмокачка. И от другата страна всичко това, което остава тук, заедно с колелата, разбира се, което машината се използва за спрей екстрактор или за перяща прахосмокачка. Машината разполага с два съда. Това е така наречения принцип на двата съда. Съда за мръсна вода и съда за чиста вода. Когато ползваме машината като прахосмокачка, какво трябва да направим? Освобождаваме тези два съда. Взимаме тази торба. Тук виждаме два отвора. Тук виждаме два чопа. Ето тези два чопа. И нанизваме торбата върху двата чопа. По този начин. Дъгата. Разстиламе торбата и поставяме торбата върху двата чопа. Малко е трики джаб, както се казва. Малко трябва да си поиграе. Не е съвсем за хора, които са прекалили с кафето, но в дадения случай, ако така е поставена, не става, защото трябва отвора да е нагоре. Защото има много такива случаи, които стават. Отварям, отвора нагоре, с надписа Керхер към мене. Поставям, завъртам. Така. Така. И по този начин, поставена торбата, аз съм готов за работа с машината в режим на най-обикновена мокро-сухо смокачка, в случая прахосмокачка, тъй като съм с труба. Така събрана машината, разбира се. Колелата аз пропуснах, слагат се тук едните колела. Штрак, едното колело, другото колело. Трябва да се пренася машината, да му мисли това, което трябва да ги маха. След това имаме две предни колела. Ето ги по този начин. Да съберем машината като хората и да я покажем как работи. Така. Сега, в момента вече, штрак, окей, всичко е наред, тя е готова за работа. Филтър. Къде е филтъра на тази машина? Тук има сив бутон, на който пише Enter. Ето го, какво пише. Push. Натискаме го. Вадиме този капак и ето го нашия филтър с тази пластмаса е много важна, тя опъва самия филтър. Аз се поставям. Филтър е изнесен високо горе. Тоест, тази машина е на принципа, тук е табелката на машината, между другото. Тази машина е на принципа на нашите VD 4, 5, 6, сега е вече и 7. С високо изнесен филтър, т.е. аз мога да пълна контейнера, ако искам да засмукам вода, влага, колкото си искам. В момента машината работи в режим прахосмокачка. Как се поставя маркуча? Познато. Това е смукателната част, вакуумната част. Това е частта, която е свързана с помпата. Ето тук пак имаме сиво. Ето го нашия щуцер. Правиме штрак и сме окей. Тук е пистолета. Махам някои неща. Алфред за сега дърпа на страна. Имам двете тръби. Ето ги. И сега. Много важно нещо е този пръстен тук гумен. Винаги трябва да го проверяваме, защото той дава плътност в тръбата, която е за препарат с вода или вода с препарат. Тук този сив бутон при натискане трябва да щракне. Тук съответно имаме компенсатор за вакуум, ако мога така да се изразя, познат за необикновените прахосмокачки.
И ето и втората тръба, която аз мога да нанижа върху първата, така че да работя без никакъв проблем. Естествено, имам и ето тази скоба, която поставям тук и която закопчавам по този много интелигентен начин. И сега вече мога да задържам тези тръби посредством тази дръжка и да я премествам нагоре-надолу. Какво друго ме интересува? Интересуваме тази дюза или примерно ето тази дюза, която аз мога да монтирам тук отпред и да засмуквам без никакъв проблем, когато съм в режим на прокосмукачка. Тя е за тесни места, респективно другата голяма дюза. Ето е нея. За да отворя, мога да използвам само ръцете си, отделям на страна найлоните. В края краща имайте в предвид, че доста найлони хартия остават на страна. Но това са нещата. И ето нашата дюза, която е подова с превключване върху твърд и мек под. И по този начин аз мога да използвам машината като най-обикновена прокосмукачка. Добре, това е единия вариант. Махам за сега всички аксесуари, които са свързани с работата на машината като прокосмукачка. Дърпам ги на страна. А сега всъщност ще искам да разбера как работи машината като мокро-сухоперяща машина. Мокро-сухоперяща. Само че, освен това, как се вика и още нещо, аз тук имам отзаде още един аксесуар, който трябва да поставя. Този аксесуар се надява ето по този начин. Така. Преди това обаче аз ще махна маркуча. Ще махна този маркуч. Ще отворя главата на машината. Ето така. За да не взема се объркам, ще махна. То няма как да се объркам, но все пак ще махна турбата. И ще си върна обратно двата съда. Черният съд отново мръсна вода. Белият съд отново чиста вода. Ето. Thank you, Алфред Керхер. Жив и здрав. Махаме го на страна. Така. Слагаме тук този своеобразен пояс. Забележете, махна главата и тогава поставих ето това нещо. Защото много хора поставя на глава на машината, се опитат това нещо да го сгубят. Трудно. Тук аз сипвам препарат, т.е. чиста вода и препарат. Ето ви един такъв карпет. Upholster Cleaner, 1 литър. Това разбира се е концентрат. След малко ще видим точно как се разрежда. Има си форма за разреждането тук. Обикновено това, което аз ползвам е в порядъка на процент и половина, 5, но в зависимост от самия препарат, разбира се. Аз имам различно количество на миксиране и дозиране. Ето го смукатела, който е тук долния край и тук вече имам другата част, която отива към помпената част на машината, за да мога тогава, когато включа този бутон, аз да имам налягане през маркуча на машината и да впръсквам през дюзата. Било голяма подова дюза или малка дюза, която е за малки мебели. От тук имаме обвръзка с подовата дюза. Айде сега да видим как става тази история. Штрак, отново този бутон се вдигна нагоре, каза штрак и всичко е наред. Имаме много найлони, които махаме, препарат, малка дюза, голяма дюза. Подова дюза, съответно малката дюза, която е за почистване на футьоли, дивани, матраци, възглавници и какво ли не още в малък размер. Когато почистваме по този начин. Много важен момент при почистването е винаги да изтегляме към нас и да позиционираме дюзата така, че всъщност челото на дюзата да приляга добре върху килима, за да има добър вакуум и засмукване. Тогава, когато натисна тук този спусък, аз активизирам, помпата е включена, активизирам налягане и пръскам от тук през тази дюза в килима. След това включвам моят вакуум и при засмукването тук през този бутон, засмуквам, изтегляйки към мен. Имаме машина модел 2, което е само за петна. Имаме машина модел 3, което е за по-малки килими и по-малки площи. Този модел SE3 е както на 18 волта, мобилна, така и на 220 волта. Вариант, който е Floor при SE3. Имаме модел SE4, който представлява своеобразна VD3 с изнесено страни резервуар. И затова аз казвам, че тази машина е на принципа на двата резервуара, защото вътре в
корпуса на машината имаме резервуара за мръсна вода, респективно резервуара за чиста вода, там където слагаме и самия препарат. Освен меки повърхности, аз мога и да почиствам и твърди повърхности. Посредством ето тази приставка. Тази приставка се поставя на дюзата, да влезе тук, штрак, штрак. И така всъщност аз мога да почиствам и твърди повърхности. Тоест тази машина е универсална, как се маха, посредством този палец махам тази приставка и това е моята подова дюза. Голямата подова дюза, малката дюза, която е, както казахме, за мебели и така нататък. И това е окомплектовката на машината като перяща прахосмукачка или спрей екстрактор.